Да броим до 7. Силно. И влезохме и Никола заключи и даде ни изкъси лампата и ици. Е така. Айде си взем чашата. И тортата. Дай да седи на торта. Аз искам учители остана. Аз искам гъдана. Само мъничко в чая. Трябва да дойш. Ама пак ще си бъдат заедно. Същия две от дечицата са в Захари и Круша. Аз не съжалявам също, че не занимавам. Кичецето бяло, радо аз цветя и казва тук си. Зомбито! Никола само че Риси, отивирате на рисувате. Какво? Зомбито, бе! Краци, ядълта, греховата, кадри, свободно. Аре, хора! Протокчето! Павлине, няма да се удари това. Чуки може да влезете и вътре. Не се удариш с тия работа. Не се удариш.